Какво представлява увреждане на нервус фациалис? Парализа на лицевия нерв. Парализата на нервус фациалис, позната още като парализа на Бел, се изразява в отслабване или загуба на двигателен контрол върху мускулите от едната страна на лицето. Често срещани симптоми при увреда на нервус фациалис са отпуснатост от едната страна на лицето, спускане на устния ъгъл, загуба на контрол върху мимически изражения, затруднения при затваряне на окото. Причините за това могат да бъдат различни. От вирусни инфекции и възпалителни процеси до продължително излагане на студ или притискане на нерва. Рехабилитацията има ключова роля за функционалното възстановяване и предотвратяване на бъдещи усложнения. В Център Kinesiolife прилагаме специализирана кинезитерапия, която е от критично значение за пълноценното възстановяване при парализа на лицевия нерв. Програмата включва прецизно подбрани упражнения и техники, както и фасциална стимулация. Нашият подход е изцяло индивидуален и съобразен с стадията на увредата на всеки един пациент. Подходът ни помага на стотици наши пациенти да възвърнат свободата на движение и качеството на живот. Ако вие или ваш близък има подобни оплаквания, запазете своя час за консултация в Център Kinesiolife в Стара Загора на посочения телефон.